Ти праведен ли си? Не, Господи, аз не съм праведен. Грешен съм, Боже. Правил съм всеки грешни работи. Крал съм, убивал съм, прелюбодействал съм и никога не съм правил добри дела, Боже мой. Но повярвам в Твоя Син, повярвам в Неговата жертва и знам, че с Неговата кръв аз съм отмит от всичките му грехове. Искам да видя делата му. Той е 2000 години. И ще бъде. И след 2000 години. Винаги се ради. Винаги се ради. Винаги се ради. Винаги се ради. В неговите рани. Вземете я ще го спомнете света. Над малкото си ми бил верен, над многото ще поставя. Влез в царството ми.